Здравейте на всички, които гледат това видео. Това ще е първи епизод от един от една Майнкрафт поредица, на която се намираме на един остров. Разгледах там насам някъде. И имаше в тия два честа тук. Само съм влязъл в тази къща, където имаше печки, които са празни. Пуснаме по този начин. Надявам се да няма лак, тъй като съм си направил доста добри настройки. За сега ще спра музиката, защото искам да разгледам какво има наоколо. Също така линк към мапа ще има долу в описанието. The Vikings Part 1 и The Vikings Part 2. Явно сме натам. Ще са го направили доста добре, според мен. Лично на мен много ми харесва. The Vikings Part 1. Тук има Instruction. Introduction, да. Така, you are your way in the Skydame to set a trade agreement, you will homeland. Тоест това е нашата къща на някакъв остров във въздуха. You were told to talk. Трябва да говорим с мъж на име Олаф. Олаф или да знам как се произнася. И трябва нещо си да помогнем. И явно трябва да вървим насам. Ето копчето. Уоу! Ние сме на дъгата, дами и господа. И се намираме в кораб, който не знам къде отива. Но явно ще бъде интересно, обаче всеки случай да поразгледаме малко. За да може, ако открием нещо, но се кефим. Не, нормално. Само е това да го спра, защото, дами и господа, ще го пусна с фенси графиките. Така. Има два кораба. Продължаваме по дъгата. Много интересно е направено всичко така. О, пикник ли си правим, бе, момчета? Що не сте ме извикали? Викинг. Добре. Нортуинд. Готин. Не, мерси, не искам тази музика. Free Horse. Така, можем да си вземем кон, предполагам. Да. И нека да разгледаме Jorn House and if you have permission. Checkpoint no need to sleep. Така, значи явно като застанем на това, не е нужда да легнем, за да ни изсетне тук, ако умрем. Тук има явно злато. И кон. Оф! Махни се от тук, бе! Абе, тъп кон, какво правиш ти, бе, ще умреш. Така, да разгледаме какво има тук. Main Quest 10. Main Quest 1. Hello dear, welcome to Skenheim. Sir, you come to Hick Explore. Трябва да стоим тук и да експлорваме, предполагам. И трябва да намерим Олаф ли беше? Викинг. Ето го, Олаф. Трябва май да се развием. На оферти. Тук е другия викинг. 19. Един емералд. Така, не съм много в офертите. Тук има зомбита. Ще ги взема
броните, без маската, защото моята ще е по-хубава. Първата. Така. Това Guard Ship. Така, продължаваме нагоре по съмнителна пътечка, която ни води до другия кораб. Това сигурно пак ще е Олаф. А не, Vilgar Shipman. Нямаме нито едно от тези неща, които те предлагат. Така, сложи ключ, за да влезеш в... Опа. Така. Първо нека да разгледаме, защото може да има някакви тайни, дами и господа, които ни трябва да открием, а ние не знаем дали къде са или изобщо. О! Ето тук има съндък. Обаче как ще се качим там? Охо. Паркур. Опа. Добре, как? Не, добре, дами и господа, ще се върна като се кача там горе. Така, дами и господа, изглежда аз няма да успя да се кача там горе скоро. Така че ще изчупя малко от тревата. И ще се изкача. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Уоу! Слаймбол. Нека да си вземем пръста за всеки случай, ако нещо стане и трябва да се изкачваме още нагоре. Още едно. Но... Супер имаме каска. Обаче тези слаймбол не знам за какво да ги ползвам. Да не е нещо за трейдването. Никой не ми предлага това, което искам. Но тук има викинги, които може да има хубави оферти. Аха. Чакайте да разгледаме. Ще взема една. Така ще се взема там някаква храна, колкото да мога да се изхраня, ако обладнея. Например, ето сега. А къде ми отиде кончето, дами и господа? То отишло чак там горе. Не, изчакай. Регенеретваш ли си моето момче? Браво. Изяш. А съси да храним ли ги? Ми с ги храним. Ме. Така, продължаваме напред. Доста интересен мап. О! Здравей. Всички предлагат едно и също. О, как се изкачил? King's Palace. Така. О! Тронки! Добре. Май открихме ключа за кораба. Чакайте да видим Quest 6. 26. Сега се извиня да ги чета. Добре. Предполагам, вие ме виждате тук отгоре. Не съм сигурен дали камерата ми работи в момента и ме виждате, но... да. Така... така, моето момче. Значи можем да си вземем по-добър меч.
Ще взема 5 стрели. И мисля да си взема... Те не ми стигат за нищо, така че... Явно ще взема още стрели. Все пак да имаме лък един момент само, защото... Да изляза на линия от Skype, защото ми пишат. И да разгледаме на... Оу, какво е това? Някаква къща. Само искам кончето ми да остане тук. Не дей да мърдаш, Фидо. Явно те ще кръстя. Трябва да открием. Ела. Ще открием ограда за теб. Разхождай си се тук, аз малко ще поразгледам. Тук има още слаймбал, не знам защо са тези. Вероятно са важни. Качваме се на коня. Put under Sind. Но преди това Never Road One. Я, да слезем. Само искам да загася този огън, да не падна без да искам вътре. Един ме рад 10 стрели. Кое са това някакви? О, палатка. Орн. О, да. О, да. Така, мисля да се върна да си купя меч. И да сложа ключа на онази врата, която срещнахме по-нататък. Надявам се коня ми да умее да скача много нагоре. Да пробваме с 3 блока. Май не може. Но да продължим. Всъщност къде беше този, който продаваше мечовете? Мисля, че беше... Кой беше? Тук. Така, ще сложа коня тук. Оп! И тук имаше нещо. Здравейте на всички! Как сте? Ага. Така имаме вече 3 ключа. Имаме и селенче. Може само да намалиш мълчката, ако обичаш. И тук имаме някакви теми, които аз няма да сложа. Я да видим тук. Магиосно нещо. Така. Тук има някакъв селянин. Обаче... Хей! Ще бъдеш освободен. И ти ли? Не! О, съндък ли видях тук? Не, явно съм се объркал, добре.
Продължаваме на някъде, където дори не знам къде отивам. А тук има пътечка. Явно трябва да следим пътеката, дами и господа. Frostbone Cave Permission Only. Тук явно нещо лошо, защото се виждат ръцете на зомби. Взели стрелата. Битка! Опа, Янка! Don't boom! Не избухвай! Ще го довърша. Добре, добре. О, махай се, махай се, махай се! О! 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 Така, нека се направим малко по-силен меч. Леле, мале. Не можем да вземем стрелата, изхъбихме много стрели. И да отидем в другата врата, в която пак има чудовища, затова бих изчакал да се регенерирам. А през това време ще разгледам още нещо отвън. Не знам тия викинги дали трябва нещо да правим с тях. Тук има табелка. Turtle of Fjord Village, Autumn Summer Way Gateways. Добре. Hello. Как си, моето момче? Я с дървения, да си ходим камения. Не ме би, бе, ей! Не ме би, не ме би! Но ти си спомнали 10, бе! Мрата! О, взехме ли стрели? Моля ти кажи, че взехме стрели. Чакай да си поправим лъка. Така. Да ядем да се регенерираме. Те сега ще дойдат тук още 300. Това са между другото онези ледените, които са лоши. О, храна, бейби. Village Key, добре. Сега трябва да отидем явно в селото, в което се намират затворените хора. И по-точно мисля, че тук пише, че сме насам. Така, ето го Village насам. Обаче той снега много е затрупал тук и пътеката се е изкрила. Няма значение. The Village, нека да прочетем. The gates are closed and appearance to be locked silence. Така, let's go report this village shipment. Само да оставя нещата, които не ми трябват, защото съм спълня инвентара с някакви глупости, които явно предполагам няма да ми потребват. Трябва да внимаваме обаче с кой кей за какво е, да не сложим грешният. Put key below sing. Сериозно ли просто може да се изкачи от и тук? Леле. Забравих да видя какво предлага този.
Това може да го вземем за всеки случай, защото има някакво име, което значи може да е важно. И влязохме тук. Тук пак има нещо. Back all side, т.е. можем да се върнем чрез този бутон. Нека да проверим какво има сега. Нататък. О, тук селца, мелца. Лошото е, че много сняг е наваляло и е сигурно им е трудно. Дъндрит хал. Дъндрит. Кой е този дъндрит? Да затворим. Ело, крипър. Лош крипър. Трябва да ядем. О, тук имаме енчант. Можем ли някъде 100? Ще те освободим, мой човек. Добре, тя емералди от аз откъде да ги вземе, не мога да разбера. Изобщо не ми е ясно тези емералди откъде се вземат. А тук има map quest 41. Рота в флеш имам 1. 10 злато, 1 емералд. 40 ротан флеш, 8 голд и почти същото, само че малко по-скъпо. Така. Grandmother Blue. Баба синя. Синя баба. Сериозно. Put magical K on packet ice block. Не съм видял ключ. Helgard. Put Helgard K. Само където аз не съм намерил никакви Хелгарди, Мелгарди и други. Open. О, 20. Какъв то бе? Мари. Shadow Crow. Shadow Claw. Ох, Мари, по-леко бе. Мале, изхъбих си меч. Лоша работа. Продължаваме нагоре. Какво правите си тук? Поне взимаме стрели за лъка. Добре, ще се направихме лък, дами и господа. Така, тук имаме кофа, 11 такива за купуване. О, добре. Your remake. Ще се направим такъв. Излизаме от тази злобна къща, която явно не ни обича. И продължаваме по пътеката. И идваме до Schedule the White House Permission. Идвам да те спася, мой човек. Сега тук да не изкочи някакви неща. Така, само че нямам нищо, ни Skigil's Father. На някой бащата взехме. Странно. Тази кожна туника няма да ми потрябва. Тук има. О, не. Аз го бях видял, обаче го забравих. The Herbalist House Permission Only. Здравей, мой човек. Какво ще кажеш да умреш?
Не знам дали трябваше да го убия. О, добре, моите хора. Така ще играем. Ще играем мръсно. Magical Key! Аз пък го взех и натискам. Отиваме в онази къща, за да сложим магическият ключ и за да отключим вратата. Само че сега трябва да разберем коя врата беше с магическият ключ, коя беше с Хелгард. Май не беше тук. Трябва да намерим къде беше Magic Key. Не беше ли тук някъде? Да ми се стори, че беше тук. Опа. Magical Key. Къде беше този Magical Key, дами и господа? Ще трябва да го намерим. Само ми е чудно дали не беше тук. Купа ще прави переселение. Така, нека разгледаме първо и тогава ще се връщаме за Magical и други глупости. Тук има нещо. Огънче ли сме се запалили? Тук искате да ми убиете. Много ми харесва офертата. О, добре. Гейзър. Не виждам никой. Гейзър. Не виждам никой. Спринт, така. Put K below this. Обаче, аз първо искам да намеря Magical и Magical вратата, т.е. магическата вратичка и ключа за Хелгард. Дето кукиите тук от небе. Ще ви бил с дървения меч. Не съм сляп, дами и господа. Все още. И тук има младши селянин Кнък Вудланд. О, регенерация. Това е добре. Тук не сме влизали. Само тези топчетата от слайма, не знам защо са ни. Тук пак също. И да видим дали тук беше за Magical Key. Добре, дами и господа, аз не знам. Аз не знам изобщо къде беше това. О, пропуснали сме къщичка. Злато. Уит. О, даваше емералд за толкова въглища. Мерси, вече си имам и емералди, дами и господа. Да не е нещо тук. Не, крийте нещо от него. Добре. Да умерям prison. Enter with permission. Трябва да влезем и да се бием с гаднярите. Аз съм голям, иначе би бил далеч. Не, много си силен за мен. Мислиш, че ще оставя да ме биеш? Така, обаче нищо не видях. Поне разчистваме селото. Да, от тези гаднячетата. Herbalist House. Тук мисля, че бях. Да, тук взех Magical Key.
И още съм без отговор къде трябва да сложа този ключ. И малко ме съмнява да е по-назад, защото се спомням, че прочетох някъде, че трябва да се сложи там някъде Magical Key. Хелгърт обаче трябва така да оставим ключа, обаче Ерт. Това също го помня. И ще се върнем назад, за да проверим дали е още тук. Така. Back outside. Само да се върнем за малко. Да, тук са глупостите, които оставих по-рано. Тези зомбита пак отиват да рушат. Дали Magical Key не беше някъде тук? Sunreal. Натискаме. И сме от другата страна. Така. Сега вървим натам. Put key below scene. Ще сложа този ключ. Тук имаме конче. Можем даже да си го яздим, предполагам. Така. Пак ще оставя някои неща, които не ми трябват. Всъщност тези неща може да се регенерира моята броня. Така, слизаме от коня. И слагаме тук, за да имаме напълно регеннат. Та броня, малко каската. Къде избяга? Гледим. Мисля, че трябва да се стъпим. Можем да се върнем. И, дами и господа, всъщност знаете ли какво? Това ще е края на... Всъщност няма да е края, но това ще е първи епизод от тази поречка, която започнахме. И така, надявам се да ви хареса. Ако между другото искате да продължавам да снимам на такива забавни мапове, можете да се абонирате за канала, т.е. да харесате клипа. По този начин ми показвате, че ви харесва поредицата на мапове. И ви пишете отдолу в коментарите нещо свързано с това, или за да ми помогнете, или ако съм пропуснал нещо да се върна и да го направя, ако е нещо важно. Моля ви, не ми пишете пропуснал си да вземеш Iron броня. Вече си имам Iron броня. Не ми е довръщане в началото за една Iron броня. И да, само ще седна на кончето си. Нали сетнах вече point. И ще се видим другия път. Да, не забравяйте да се абонирате, да се харесате клипа и да коментирате. И бай-бай!